Носят ли западните демокрации отговорност за кръвопролитието в Украина? Затвърди ли се България като нерешителен съюзник в НАТО и Европейския съюз? Дипломатът Лъчезар Петков, бивш посланник в САЩ и Полша. Коя държава рискува повече заради позиции в руско-украинския конфликт? Решителната Полша или колебливата България? На какво се дължи еволюцията в изказа за войната на президента Румен Радев? Арестът на Бойко Борисов, поредно доказателство за чадър, опънат от Иван Гешев, или неумели действия на неговите противници, историкът Емил Соколов. Натам помощи, на обратно жена с 4 деца. Главният редактор на Офнюс Владимир Йончев с пътепис за пътуването си до изпепелена Украина. Проявява ли са причастност държавата или грижата за бежанците, оставена на енергията на гражданите? Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията, това си ти.